Какво кара един млад българин, едва прехвърлил 30-те години, да пътешества от Централна до Северна Америка, чак до Канада, и какво всъщност стои за този дълъг преход? Бих казал, че по душа съм пътешественик, не мога да се похваля с стабилен опит преди преминаването на Тихоокеанския хребетен път. Общо взето бях изминал 10 дена в планина с приятели и само в България. Последните две години имах чувството, че просто исках да пътувам, и всеки ден имах едно чувство да си хвана ранчката и да пътувам на някъде. Та в последствие, началото на тази година, реших, че Тихоокеанския хребетен път му е времето и трябва да се захвана и да го измина, понеже отдавна имах тази идея, но просто началото на тази година обстоятелствата бяха най-удачни и времето помагаше от гледна точка на свободно време, което трябва да има човек, да може да извърви тази дистанция. А защо точно този път и този отрязък между Мексико и Канада? Като цяло аз за самия преход разбрах, като гледах филмът «Моите приключения в дивото», или на английски «Wild». Страхотен филм с така доста вдъхновяваща история на една млада американка, която в средата на 20-те си години, след доста драматичен живот, поема по прехода, тя е без никакъв опит. Става въпрос за 90-те години, когато технологиите, които са се ползвали, са били нищо в сравнение с това, което ползваме в днешно време. Да си казах, ако тя може да направи нещо такова без никакъв опит и технологиите, които ни спомагат в днешно време, защо пък я да не мога да направя? А кои бяха технологиите, които бяха от полза в този дълъг няколко хиляди километра преход? В днешно време запознат сме доста добре с модерните телефони, които ползваме в ежедневието си. Аз специално ползвах телефона си за навигация през повечето време. Други хора имаха и GPS устройства, но за мен това беше едно, бих казал, по-скъпо удоволствие и не на последно място допълнителна тежест в багажа ми. Ако вървиш 5 месеца, всеки ден, всеки един допълнителен грам, както се казва, е тежък. Какви са и следващите цели и кои са следващите предизвикателства? Силно се надявам да намеря хора, които биха ме подкрепили, било то с екипировка или финанси за следващото приключение, но става въпрос за така наречената тройна корона на щатите, съвкупност от три прехода на дълги дистанции, като един от тях е Тихоокеанския хребетен път. Другият е Апалашката пътека. Съвместно с тези двата съществува и трети преход, който е континенталния преход. Той е общо взето по-посредата на самите щати. И всичките преходи са на 2000 мили, като Апалашката пътека е 2200, а континенталния преход е 3100 мили. Прехода Камино, който е между Франция и Испания, не ви ли изкушава или е твърде кратък? Като цяло Камино е много по-различен преход и е доста по-комерциализиран спрямо преходите, за които аз говоря, защото през повечето време специално по Камино, или така по-популярния маршрут от Камино, е доста достъпен от гледна точка. Винаги има къде да спиш в общежития, става просто всяка вечер. Преходите, които аз избирам, са повече в дивата природа. В този случай спането там е или под звездите, или на палатка. Това обаче съдържа риска от близки срещи с доста агресивни животни. Имаш ли такива инциденти с пуми, с вълци, с койоти, с гризлита? Не бих казал, че това трябва да се погледне с лека ръка, но аз имах щастието да се срещна с такива животни без екстремни ситуации. Просто една среща на човек и животно, когато в същия момент съзнаваш, че животното е доста по-оплашено от теб, отколкото ти от него. Специално в Тихоокеанския хребетен път преобладават черните мечки, които са доста по-безобидни спрямо гризлитата. Освен ако не са свикнали с хората, няма ситуации, в които са нападали пътешественици. Повечето пъти лично мен ми се е случило да срещам мечка и на 20 метра от мен, като само докато я види, вече е изчезнала, понеже се е оплашила. Чувах от други пътешественици, които споделяха истории, че са намирали следи, са виждали пуми от далечината, но не мога да кажа, че са толкова често срещани този вид животни. Като цяло има в Вашингтон, но са много малки. Там този участък от прехода повечето хора предупреждават да се внимава от тази гледна точка, но не мога да кажа, че са чести срещания. Най-вече се срещат сърни, елени, разни други гризачи от вида на катерици, бурундуци, мармоти, доста птици. Но не мога да кажа, че има някаква сериозна опасност от животните в специално в тази част на Тихоокеанския хребетен път.
в Щатите. Мога да кажа едно нещо, че когато слизах извън прехода в определен градчета, за да презаредя храна, се чувствах, може би, в не толкова голяма безопасност, когато съм в населено място, отколкото съм на прехода. Края на прехода има ли го изкушението да се завърнеш към хотелиерския бизнес, от който си бил част в Англия и да полегнеш на една по-мека постеля? Не мога да кажа, че го има изкушението. За момента мисля да се фокусирам върху друг вид занимание, като се опитвам да прекарвам повече време навън сред природата или да правя нещо, което е свързано с природата. И като цял един такъв преглед ти променя мирогледа на доста голямо ниво и общо взето връща се един друг по-различен човек с ни други по-различни виждания. Откриваш доста неща за себе си, които всъщност дори не си подозирал в предишно време.